пълна рехабилитация на парка в район Владислав Варненчик. Той е централен парк за района. Виждате, че състоянието му не е добро. Надявам се след рехабилитацията всъщност района да добие едно чудесно място за отдих, почивка, спорт и на по-младите, и на по-възрастните. Рехабилитацията предвижда цялостна подмяна на алеите, на настилките на алеите, пълно възстановяване на спортните игрища, нов детски комплекс на открито за най-малките варненци, поливна система, за да може да се поддържат древните настилки, ново осветление, за да може паркът да е социализиран и в вечерните часове. Така че... Камери? То безспорно трябват и камери, защото за съжаление доста нови неща, които правиме, са обект на посегателство от вандали. Това не е хубаво. Призовавам всички да се въздържаме от това, защото ресурсите не са ни безкрайни и хубаво е да пазим това, което правиме с нашите си пари, с парите на всички варненци всъщност. А колко ще те? Инвестицията тук е 600 000 осигурени от бюджета на града по отношение на възстановяването на алеи, осветления, пейки и игрища и отделно около 100 000 за новия детски комплекс, който да отговаря на нуждите на района, пък тук живеят много млади семейства, има много деца. Естествено, няма да се ограничиме само с този комплекс. Над 30 детски площадки ще бъдат изградени през тази година в район Владислав Варненчик. Както знаете, че общо 230 площадки ще бъдат обект на пълна реконструкция и рехабилитация в обсега на целия град. Така че това е една от стъпките ни по възстановяване на зелените площи в града. Знаете, че започнахме първият етап от рехабилитацията и в Морската градина. В момента върви проектиране на новият парк във Възраждане, който се надявам проектите към есента да са готови, за да можем да го започнем и него. А успоредно с това помните, че намерихме и един стар паркоустройствен план от 2003 година, който беше заверен в едно чекмедже на Спаруховият парк. Там вървят процедури по одобряването му, след което в действителност тази също така изключително важна от гледна точка на зелената система на града зона, защото това е парк с огромна площ и обслужва един голям район. По-етапно да бъдат възстановени, приведени в вид, в който всички ние варненци да можем да ги използваме пълноценно. За колко време ще стане този парк? Надяваме се за 3 месеца до 4 максимум да сме приключили с дейностите. Тук като идеята е да се намери място и за активно спортуващите, и за малките деца, и за хората, които искат да си почиват тук, т.е. по-тихи кътове, където наистина да има една спокойна паркова атмосфера. Господин Михайлов, от години чакате